За нарушение при провеждането на изпита по математика след 7 клас сигнализираха родители от Стара Загора. Квесторите в 6-то основно училище Свети Никола не са дали на учениците да ползват разрешените формули, което е повлияло на крайните резултати. Според Министерството на образованието и науката, учениците трябва да получават математическите формули още в началото на изпита. Днес директорът на 6-то основно училище Дарина Гайдарова изрази удовлетворението си от резултатите на 105-те седмокласници, явили се на национално външно оценяване по български език и литература и математика. Всички ученици са си разбрали резултатите. Аз също знам като цяло с резултатите. По български език и литература са много високи. По математика са такива, каквито са показвали децата като цялост, не се различават от минали години. Имаме и деца с... Въпреки това, че не се дадоха тези листове с формулите, това ли искате да... На време листовите с формите, но с формулите, на време казвам, нали, да. Те се дадоха с закъснение и имаме деца с над 90 точки, над 80 точки, над 70, над 70 и няколко точки сега няма как да ги приравняваме към оценка, защото те ще кандидатстват с точки. Но все пак са ощетени, вие го казвате това, нали така? Аз не съм казвала, че са ощетени, защото пък друга част от децата, и тя не беше никак малка, казаха, че... Не са погледнали тези формули нито за едната част, нито за другата. Тези, но по принцип те трябва да се дадат. Да, нали? Трябва да се дадат още. Тоест има съмнение за ощетяване по някакъв начин. Децата показаха резултатите. Директорът на училището Дарина Гайдарова призна за пропуска, но пред камерата ни коментира, че той не е повлиял на резултатите от изпита по математика на 105-те явили се седмокласници от училището. Всички ние, които бяхме в комисията, аз контролирах работата на комисията, всички ние имаме отговорност и обявих, че това наистина е пропуск, но съм щастлива, че този пропуск не повлия на оценките на децата. Община Стара Загора няма отношение по подготовката и провеждането на изпитите от външното оценяване на учениците, заяви ресорният заместник кмет Иванка Сотирова, но заяви, че проблемът е изключително неприятен. Проблемът е много неприятен, защото аз знам какво означава родителите, каква инвестиция от материална, емоционална, целогодишно правят, даже и няколко години преди това се взема решение какъв да бъде пътя на развитие и образователната подготовка на детето. В този смисъл разбирам всичкото страдание, което се слага. Аз разбрах много късно в началото на тази седмица. Но надявам се, все тук могат да се правят безкрайни коментари, дори и формулите да притежават един ученик, който... Зависи каква има подготовката, какви са уменията, какви са знанията. Да, но се да полагат тези формули. Но се полагат, да, да. Така че от тук насетне, ако родителите, респективно детето, останат неудовлетворени, защото тази година формата е съвсем различен на провеждане, резултатите се получават онлайн, индивидуално. Ако имат неудовлетворение, мисля, че в правото на родителите да подадат жалби и евентуално да бъдат разгледани писмените работи. По този начин ще се елиминират всякакви опасения, че ще бъде ощетено детето кандидат гимназист. На журналистически въпрос, трябва ли да има наказани по случая, Сотирова бе категорична. Най-голямото наказание за децата и за родителите. Това е безспорно. Тъй като винаги сме свикнали така, да, както се изразяваме просто народно, да заметаме под килимчето, естествено, трябва да има. Регионалното управление на образованието в Стара Загора е завършило проверката днес по жалба на родители. Изводът – установени са нарушения на директора по организацията и провеждането на изпита по математика, външно оценяване в 6-то основно училище. Предложението на инспектората е за дисциплинарно наказание по Кодекса на труда. Припомняме, най-леката санкция – забележка, а най-тежката – дисциплинарно уволнение. По закон – до 2 месеца от установяване на нарушението, инспектората трябва да излезе с решение, коментира началника на РУО Стара Загора Татяна Димитрова.